Започна сезонът на специалните цени от България Air. Само сега всички наши полети към 19 европейски града са на преференциални цени за двупосочен билет. Възползвайте се от нашите сезонни предложения. Пътувайте от ноември до март и посетете своя любим град в Европа. Вашите мечтани европейски дестинации вижте на нашия сайт air.bg. Приятен полет с България Air!